това, да пусна едни изследвания кръвно, да ти вземат, искам да го видим. През кабинета на общо практикуващия лекар доктор Николай Колев от 8 до 10 часа днес са минали 20 пациенти. По-голямата част от тях с грип. Започва много остро, с болки в тялото. Буквално пациента, човека може да каже кога точно започва неговото заболяване. И симптомите настъпват внезапно, бързо се разгръщат, с силна отпадност, с силно дразнене на светлината, болки в гърлото и тръгва бързичко така наречената суха кашлица, която в последствие става и влажна с отделяне на секрети. Грипът, който върлува в момента, е типа. Той се лекува симптоматично и с противовирусни препарати. След третия ден, ако настъпи осложнение, по преценка на лекаря се добавят антибиотици. Самата инфекция със сигурност продължава около седмица. В първите 2-3 дни лечението е изцяло симптоматично, с течности, разбира се, почивка, постелен режим, изолация от околните и на место работа и в семейството, защото това е заболяване, което много лесно се предава. И при наличие на температура се вземат антипиретици, достатъчно количество течности и в зависимост от симптомите се прилагат отбъбващи за носа, за хремата препарати и евентуално сироп за кашлица. Пикът на заболяването ще е по-рано от очакваното. По принцип се очакваше краят на януари и началото на февруари, но това, което виждаме като заболеваемост и разбира се така доста нетипичното време, топло за сезона, с повече комуникации и контакти между хората, може би ще издърпат малко по-рано, така че мога да кажа, че се очаква след около 2 седмици. Освен грип, се наблюдава и повишена заболеваемост от COVID-19. Двете инфекции се лекуват по различен начин. Затова специалистите препоръчват в началото на заболяването пациентите да си направят комбинирани тестове, които с голяма точност, над 90%, показват причинителя на инфекцията.